Здравейте! Започва Малки истории. Предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. Днес ще ви разкажем за хора, които въпреки дефицитите си са успели да постигнат много. Те не само са вдъхновени, не само живеят на пълни обороти, но и сякаш са по-близо от нас останалите до красотата и смисъла на живота. Днес в Малки истории. Има неща, които не може да ги променим, не може да ги контролираме, не са под наша власт. Приемаш и продължаваш. За правото на достоен живот на различните. Може ли ежедневието на дете с синдром на Даун да е пълно с приключения? Кога ще дадем шанс за обучение, реализация и независим живот на хората с увреждания? Не съжалявам, че съм така, честно казвам. След време, дай Боже, ако завърша музикална педагогика, да работя. Не е ли време за еволюция на обществените нагласи? От най-малките ли ще тръгне промяната? За различните деца и младежи, които са в безкрайна битка с устарели разбирания и плюене в пазвата. Ще бъдат ли допуснати на детската площадка и на работа или не? Останете с нас! Представям ви днешния ни коментатор по темата, Мария Касимова, журналист. И доколкото аз лично бих си позволила да я опиша, жена с огромно сърце и силна чувствителност по отношение на теми, които касаят човешкото у хората. Добре дошла за пореден път в нашето студио. Много ни е приятно. И мен също. Помниш ли онзи жест, според мен честно казано грозен, ето така, който го правиха още хората в нашето детство? Плюването в пазвата да не те достигне това, което си видял, разминавайки се, например, по улицата. Сигурна съм, че не го правиш. Защо ти не си плюеш в пазвата при среща с различните? Помня много добре този жест. Помня и това щипване за ухото. Не си плюя в пазвата, защото аз самата съм минала по този път с моята дъщеря. Тя също е така от различните хора, колкото и да не харесвам това определение за тези хора. Не си плюя в пазвата и защото съм абсолютно наясно, че обществото има нужда от тези хора и ние само губим, когато ги определяме като различни и като ги слагаме в пазвата на така общественото богатство. Как бихме могли да ги наричаме обаче? Просто другите хора като нас. Другите хора като нас. Всеки е различен с нещо. Нещо е видимо, на някой пък не е видимо, но всеки е различен, така че просто другите като нас. Ще се опитам да спазвам другите като нас, вместо различните днес. Благодаря ти. Нека започнем веднага с историята на Милена, деветокласничка от Роман, която има увредено зрение и въпреки това е много добра ученичка, а мечтите и стремежите й са като на момиче, виждащо целия свят. Музиката, тя си е част от живота ми още от 3 годишна. Дядо ми си е музикант. И аз не знам дали от тях съм наследила това, но страст. Това си ми е страстта. Най-голямата страст. Ага. Аз не съм работила с това, че от дома. Чакай да видим, ще стане ли нещо или не. И какво написахме? Мими. Мими? Много исках да пиша с химикалка. Но понеже, нали, като не виждам, няма как да пиша с химикалка, ми се обясни в последствие, че си има специално адаптирана брайлова азбука за нас, че не е толкова трудно. Първоначално не исках да уча, признавам си, но с обяснение и с убеждение се научих.
Беше много трудно. Хората пишеха с химикалка, зрящите, нашите пишеха с химикалка. Аз трябваше да те първа да уча Брайл, те първа да уча буквите, след това цифри и така нататък. И ми беше много трудно. След средата на трети клас, активно започнах да си пея народна музика. Моя много любима песен, която ми навява много хубави морски спомени. Записах я лятото и се виждаше изгрева и беше просто магично, така че... Замръгнала е Мари, хубава Яна, хубава Яна, Мари в гора зелена. Докато си работим, докато ти нижа гривни, например, също някой път си пея. Стартирах първо с гривни от обикновени дървени маниста. Да, обаче там не провървя кой знае колко и реших да вложа пари, за да стига да купя естествени камъни. Сега това е една гривна от камъни, на които не знам имената. Подарък са ми от една жена, майка на дете с увреждане, благодарение на която аз имам поръчки. Първо с гривни, след това с коледни неща, неща за Свети Валентин, за 8 март. И удоволствие, и печалба, където може. Но не всичко е пари в живота. Здравето. Това има ли го другото? Както и да се нареди, се преживява. Много хора казват, нали, заради зрението едва ли не. Не съжалявам, че съм така, честно казано. Много по-добре може да разбереш човек с проблем, ако и ти си с проблем. Чакай, дай да ти помогна. Не. Чакай. Как я слагаш? Моля те. Чакай. Нали трябва да си на цела мигли. Ама, само да си бъркаш в окото, това по-ше ме пребие. Майка, как си бъркнеш в окото? Добре, на долната мигла, как да си сложи? Не, на долната не слагай. А, добре. Много си хубаво. Благодаря. Друго е като го видиш, не знам. Да видя как изглеждам. В огледалото. Близките ми как изглеждат. Те ми казват, нали, аз съм облечен в това и това, ма то. Казвали са ми по поводи, много си красива, нали, това, онова, но друго е явно да си го видиш. А от някои неща все още ме е страх, честно да си призная, но с времето ще се науча и на тях. Например, готвенето, да кажем. Много хора казват, да, ама ти си на години, нали, 16, трябва да готвиш вече. Трябва да можеш и ми дама, аз още имам известен страх от това. С това, например, как ще се оправям с котлона, с фурната, с ножа. Много неща имам страх, но когато има хора до мен, които да са до мен и да ми дават сила, не. Я кажи ми, о, плаче ли бяло, оде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Как си представям бъдещето? Каквото дойде, честно казвам. Например, след време, дай Боже, ако завърша музикална педагогика, да работя. Ако не стане с музикалната педагогика, ще запиша, например, тифлопедагогика. Да се занимавам с хора с нарушено зрение, да им преподавам Брайл. Първо образованието, после работата и после вече семейство. Живот и здраве. Облаче не бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло. Не е ли прекрасна Милена? Фокусирана, целеустремена. Как има подредени ценности? Тя има път, който си е предначертала. Образованието, работата, семейството. Колко е спокойна, колко е уравновесена. Тя ми напомни един любим мой герой, изобщо на когото
винаги съм се възхищавала, историческа личност. Тя се казва Хелън Келър и е американка, когато е на година и 7 месеца губи и слух, и зрение. Абсолютно. Тази жена е успяла благодарение на хората около нея и, разбира се, на безкрайно силния си характер, да стане писател, активист, да бъде бакалавър по изкуствата, да напише няколко книги, да бъде мотиватор, и имала един прекрасен учител, една жена, която се казва Ан Съливан. Това се случва, тя умира през 1968, ако не се лъжа. Представете си, представи си и ти кога всъщност това се е случвало. Тази жена, благодарение на своята учителка, успяла да освои целия свят. Колко е важно да имаме хора около себе си. Както и това дете, видяхме как се отнася другите около нея, с чувство за хумор, с любов, с приятелство, нормално, човешки. И с добри думи. С добри думи. Да, но истината е, че когато видим възрастен човек или дете с някакъв дефицит, ние по-скоро се стряскаме. Не знаем как да се държим с него. Какво ни липсва? Нещо в светоусещането ли? Възпитание ли ни липсва? Смятам, че наистина ни липсва възпитание. Нормално е човек да се чувства така. И когато сме били деца, така е било. Като видиш някой, който ти изглежда по-различен, естествено е ти да бъдеш любопитен към него. Това понякога да те плаши, защото ти познаваш една друга реалност. Но ако имаш достатъчно добро възпитание, ако родителите ти обръщат внимание на това, ако обществото дава възможност да се запознаваш с тези хора и те да са около теб, да са част от живота ти, да съществуват паралелно с твоя живот, ти няма да се плашиш от това. Няма да забравя моята дъщеря, като беше мъничка, заминахме за Германия за поредното изследване и в един ресторант имаше един човек на инвалидна количка. И ние много притеснени, защото детето отида да пипа частите на количката, да го пипа него. И ние, ало, горкият човек сега как ще се притесни? Изобщо не се притесни. Той я взе, сложи я на коленете си, разходи из целия ресторант и беше толкова ведро, нормално и живо. И всъщност се оказа, че спирачките са повече в мен, отколкото в човека, който има някакъв проблем, или в моето дете. Така че спирачките са в нас. И ние много дълго живяхме така. А ти си спомняш това време, в което различните хора, както обичаме да ги казваме, ние не ги виждахме, те не съществуваха, те не бяха по улиците, по тротуарите. Ние не знаехме за тяхното съществуване, защото бяха събрани в някакви специални места, където ги отглеждаха като растения. Да, което е отвратително. Скрито, сякаш не съществуват. Да. Много често обаче, и бих искала това да го избягваме в днешното предаване, казваме с най-добро чувство, нека да дадем шанс на различните хора или на другите като нас да използваме. Ама не, защо ние ще им даваме шанс? Точно те така. Шанса го имат по рождение. Ние просто трябва да не им го отнемаме. Точно не, така. Ние не трябва да го отнемаме. Това са просто едни други хора като нас. Така че ние няма какво да им отнемаме и няма какво да им даваме. Просто те трябва да бъдат наравно с нас и това трябва да бъде нормалността. Сега това, което е, не е нормално. И не е нормално да се говори с едни провиснали физиономии за тези хора. Това е нещо, което ужасно ме дразни. Винаги е много сиромахомилско, винаги те клетите. Ма какво клетите? Те могат да правят толкова много неща. Това, че ние смятаме, че те не могат, е наш проблем. И ние трябва с него да се справим. Следва историята на едно усмихнато момче, което страда от рядка форма на вродена мозъчна аномалия, детска церебрална парализа с тежка спастична квадрипареза и симптоматична епилепсия. Вижте историята на Даян, който е обичан, обгрижен и щастлив. Двамата сме искали винаги много деца. Така малко тип американската мечта, бяла къща с дворче, с дечица, с кученце. Даже точно по тази причина преди години станахме приемни родители. Просто сега усиновиха ни детенцата преди няколко години. Иначе продължаваме да сме си в листата на приемните родители. Бяхме пуснали за установяване документи точно преди да разберем, че Таня е бременна с Габо. Решихме да останем в листата за установяване, защото и там се случват много бавно нещата. Затова взехме котка. Даже планираме и куче да вземем. Когато разбрахме, че Даян е с увреждане на така малко, разминаха ни се очакванията за бъдещето.
Но това наистина, като свикнеш с мисълта, като вече си наясно какъв ти е пътя и какво трябва да извървиш за детето си и реорганизираш целия си живот. Плановете ни за къща с двор и доста деца и куче, нали, не са се променили. Просто се отложиха малко във време. Да, просто се отложиха във време. Да, на бати, да. Аз не възприемам Деян като бреме. Това, че не ходи, че не говори, не смятам, че трябва да му повлияе на емоционалния живот, на активността в живота му. И както и на нашата активност. Той е просто по-различен. Едното от основните неща е да се приеме проблема като такъв и да се мислят алтернативи. Да легнем, да се тръшкаме, само губим време в това, няма смисъл. Това си едно малко или много сътресение за всяко семейство. Реорганизираш си процеса, търсим алтернативи и така. Случилото се е случило. Има неща, които не може да ги променим, не може да ги контролираме, не са под наша власт. Приемаш и продължаваш. Допреди майчинството си работех, то няма друга алтернатива. Винаги сме се работили и двамата. Аз работя в един център за настаняване от семейен тип, като психолог, а пък те работи за застраховането. Хоп. И сега учи логопедия. Сега ми приключи майчинството. Ще пробвам да му стана личен асистент. Винаги сме работили в такава работа, че да може да се компенсираме. Единия да, нали, да поема ангажиментите за детето. Нали, по рехабилитатори, по логопеди. По клиниките се редуваме кой да го води. Колко харесвания ще имаш селфейс. Гледай тук, гледай. Мъжете малко по... Малко им е по-трудно да ги приемат тези неща. И се случва, нали, и да се тръгват някои бащи. И това не е изключено, но това се случва и в другите семейства. Нали, при някакво сътресение, нали, независимо какво е сътресението, зависи от това доколко е стабилна и самата връзка. Има много бащи, които са се фокусирали върху това да осигурят средствата, работят навън, работят на по няколко места. Ние сме избрали да се справим заедно, доколкото можем. Така че той е въпрос на личен избор и на организация. Сега ни предстои пътуване за Турция и ще пътуваме цялото семейство, защото малкия няма на кой да го оставим да го гледа. От 5 месечен го водим по санаториумите малкия. Което пък не е най-полезното за него, защото... Там не се среща с деца в норма. Ние затова имаме ергономични раници. Взема малкия в раницата и тръгва с количката. Даже направо ги нарамила и двамата в раниците, защото и двамата имат раници такива. Голямото дете! Хоп! Денка, разтвори хубаво краката, племенце. Разтвори хубаво краката. Хопа! Хопа! Така! Хоп! Там, мамо! Това! Дея, че спортираш? Закопчай сега. Ето! Сега не, не, пази пръща. Пази пръща. Това са моите сортиши, които аз си джиткам. И
колко далече може да стигне едно дете в развитието си, ако има родителската любов. Точно така е. И гледах тези хора и им се възхищавам на енергията, на това, на тяхната заедност. Колко са силни и колко се справят без... Аз знам каква е помощта от държавата, почти е равносилна на нула. И как цялата тази тежест, дори в образа на тази майка с едното дете отзад, едното дете отпред, толкова силна метафора е това, че ми се иска това да го разлепя някак на вратите на тези, от които зависи живота на тези хора, които се грижат за своите деца така всеотдайно, да бъде малко по-лесен и да бъде нормален живот. Нормален. Ние бихме призовали нашите зрители, които искат да помогнат. Чухте, нова манипулация в Турция, операция. Ще оставим сметката на нашата Facebook страница. Лесно ще може да откриете там. Ако имате възможност и желание, помогнете. Сега ви представям Мария Йорданова, майка на Сами, който е роден силно недоносен с квадрипареза. Здравейте! Чухте какво каза бащата на Даян? Има неща, които не са в наша власт, приемаме ги и продължаваме. Това ли е онова, което и вие преживяхте, когато малко или много се изправихте срещу нещо неочаквано? За съжаление, това е нещо, през което минават всички родители на деца с увреждания. Непознато, ново, страх от неизвестното. Да, прав е. Трябва да се постараем колкото е възможно по-бързо да минем през тези фази на отчаяние, страх, гняв и обвинение и да приемем и да продължим напред. А коя е най-голямата пречка за тези деца? Не сме ли ние най-голямата пречка? Или през нещо друго, което те минават? Най-голямата пречка е това, че хората не са запознати. Обществото всъщност не знае за какво точно става въпрос, какво точно увреждането, как може да общува с нашите деца, как може да ги приеме, те какво могат, какво не могат. Лично за мен това е нещо, което трябва да се стараем да постигнем, да подкрепим родителите, да покажат какво може тяхното дете и да се постараят да вземат максимума от потенциала на детето. Това, което се е случило, когато сте го завели за първи път на детска градина, нали? Ами да. Така е. За мое голямо удоволствие попаднах в среда, в която бяхме приети. Приети веднага? Приети след размисъл? Приети след като вие нещо направихте? По принцип изпитваха известен страх от неизвестното, както казах. Хората не знаят как да се държат с нашите деца, не знаят какво да очакват, не знаят дали са подготвени чисто физически, защото това е дете, когато се чуе диагнозата квадрипареза. Нали? Всеки си представя нещо, с което, нали, дете с което не може даже да се общува. Пък аз обичам да казвам, че в детската церебрална парализа, както и при синдромите, има един така наречен спектър. Този спектър е много огромен. И дете с квадрипареза може да е наистина дете, което е доста силно умствено засегнато, но дете с квадрипареза може да е дете като моето, което говори на няколко езика, брои, разсъждава. Разликата всъщност с другите деца, че не може да се движи, нали така? Точно това така. Е единственото. Физическата невъзможност сам да извършва ежедневните неща. За това нещо съм му необходима аз. Явно са се притеснили, обаче, може би персонала в детската градина, може би директора, а децата? Децата как реагираха? Децата, нямаме проблеми с децата. Никакви това е много интересно. Проблеми с децата. Проблемът сме ние родителите. Родителите имаме така житейски опит и си правиме някакви, нали, имаме някакви представи за различните увреждания и смятаме, че родителите смятаха, че ще ни наранят или че ще се почувстваме зле, ако техните деца ни задават въпроси, нали, говоря от мое име. Децата питат, защото са любопитни. Питат какво му е това на крачетата, той защо не ходи, защо го носиш. И това са съвсем нормални въпроси, които аз искам да ми бъдат задавани и нямам проблеми с тях. Родителите не смеят. Децата нямат никакви
предразсъдъци. Абсолютно, те питат да. Направо. Точно. Мария, не е ли интересно? Значи, след като децата нямат предразсъдъци, а ние имаме, в някакъв момент те покълват. Кога е и можем ли да го предотвратим? Защо не сме деца можем... завинаги в това отношение? Точно така е. Можем да го предотвратим и аз, както ти разказах и с моята малка история в началото, го видях как става. Детето искаше да види другия човек, искаше да види неговата инвалидна количка да се покачи, а в мене беше спирачката. А, нали сега човека да не се притесни, защото аз имам житейския опит, защото си представям колко му е трудно през моята глава, през моята перспектива на ходещ човек. Мисля, че и на него му е толкова трудно и затова е така. Но когато влезеш в разговор, когато наистина като дете просто го попиташ тези човек, този човек, той наистина беше готов да разкаже и това и направи. И самата и аз като родител на моето дете, което има слухов проблем, съм го виждала. Ма тя защо така говори, ма тя къде е живяла и аз точно като вас съм искала да разкажа. И съм оставила децата да ме питат, родителите, надей сега, не питай така. Но винаги съм казала, не, нека да ми зададат въпроса. Криворазбраната представа точно как така. Трябва да постъпваме. Ще да. Го подчертаваме през цялото предаване. Грешка е да се опитаме да се дистанцираме. Грешка е да се правим, че не ги виждаме, че погледа ни не попада върху тях. Явно проблема е бил по-скоро родители, отколкото деца. Децата най-вероятно по-скоро са искали да седнат в неговото столче, отколкото да избягат от него. Ние нямахме проблем, слава Богу, и с родителите, тъй като още на първата родителска среща, с позволението, разбира се, на директора, психолога и госпожите в градината, аз представих моя син. Ето това било отговор. Да. Представих моя син на родителите, обясних какви са неговите затруднения, какво той може, какво не може. Обясних също, че не ме притесняват въпросите на децата и че точно онзи страх, който те изпитват, как ще реагирам аз, всъщност подтиква към игнориране. Кажете ни, на децата, след като нашите. Вече самия сред другите деца, чувства се част от тях, нали така, живота му е по-пъстър, по-интересен. За какво мечтае той днес? Питали ли сте го? Да стане инженер. Да стане инженер? Да, това иска. Иска да работи на лаптоп. Като нямам представа, най-вероятно сме гледали нещо... нали, оттам му е дошло, но не е подтикнато от нас. Нямаме инженери в семейството. Явно някаква представа негова. Неговата си мечта. Интересно, да. Интересно. А казва ли, че мечтата му е да проходи? Или по-скоро е да бъде инженер? Не. Това не му е мечта. Това е мечта на родителите. Значи, да. Това съвсем честно го казвам. Моето дете няма мечта да проходи. Той, когато му кажа, примерно, айде, трябва да направим някакво упражнение, че нали се мъчим тук да проходим. И той казва, аз съм си добре така, пусни ме долу, аз си пълза. Не чувства бремето от това, че не ходи все още. И това е така, защото все още е сред деца, които го разбират, подкрепят и на тях не им пречи, че той не ходи. Благодаря ви за споделянето. Благодаря. Няма да ви питам какво ви е коствало. Не може да ми отговорите на този въпрос. Няма отговор на този въпрос, но пък вижда се колко много сте постигнали. Успех на бъдещия инженер. Много благодаря. Със сигурност ще стане. Надявам се ще се борим, поне да се реализира в обществото и да стане самостоятелен. Това е нашата цел. След кратка пауза продължаваме с историята на Слънчевата Микаела. Възможно ли е животът на дете с синдрома на Даун да бъде изпълнен със смисъл и приключения? О да, възможно е. Вероятно много от вас, или дори да ви е чудно, по-скоро децата ви, знаят коя е Микаела. 6-годишното чаровно момиченце става любимка на много български деца и техните семейства, благодарение на това, че нейните родители, вместо да я скрият от хорските очи, споделят нейното ежедневие с всички. Но не за да я направят звезда, а за да се опитат да променят остарялото мислене на хората, когато става дума за генетичната аномалия синдром на Даун. Днес те имат повече от 180 000 абоната. Да. Na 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 na
Добре, слагай го къде? Къде ще го сложиш? Време, време. При птиците, браво. Добре. Живее в морето. Има три сърца. Чуваш ли ме? Да. Живее само 2-3 години. Има 8 пипала и като го нападнат, изстрелва нещо като мастил. Октопод! Браво, това е октопод. Ставай. Чудесно. Октопода е морско животно. Тази година каква ще бъдеш, Никелка? Ученичка и те уча всеки ден. Тя сега... Английски. Математика. Математика. Да. Друго? Английска. Искаш английски и математика? Да. Можем да загадим нещо по математика. Искаш ли? Не искам. Не искаш? Много трудна математика. Трудна е математиката. Не. А кое ти е лесно? Какво обичаш да правиш? Да играе. Да. Едно плюс едно на колко е равно? Две. Добре. 4 плюс едно на колко е равно? Пет. Добре. 9 плюс едно на колко? 10. На 10. 7 плюс едно на колко е равно? 8. Браво. 6 плюс едно на колко е равно? 6 плюс едно. 7. Силно? 7. Добре. Ама тя е чудна. Истината е, че много деца на нейната възраст това все още не го могат. Тя е прекрасна просто, а вие сте изградили цяла система, вероятно, за да превърнете това слънце в още по-голямо слънце. Сега искам да ви представя Силвена Христова и Красимир Ламбов, родители на Микаела и учредители на фондация Живот с синдрома на Даун. Добре дошли от Варна. Много ви благодарим за това усилие. Все пак дойдохте специално, за да вземете участие в днешното предаване. Трябва да ви призная, че и моята малка дъщеря отдавна следи това, което вие излъчвате. То е трогателно, аз от нея знам за вас. Каква е идеята? Да отворите очите на хората. Това ли е вашата кауза? Да. Ние изключително много искаме да говорим за това какво ни се е случило, че дъщеря ни е с синдром на Даун и това не ни пречи, че сме си организирали ежедневието по такъв начин, че ние сме свикнали вече с диагнозата, приемаме такава каквато е и правим всичко възможно, за да се развива така колкото се може по-пълноценно, но искаме да запознаваме хората с синдрома на Даун, искаме да показваме, че няма нищо страшно те да бъдат в яслата, в градината, в училище, на работното място, че те изживяват всички тези хубави емоции, които и ние останалите можем, и че имат нужда от любов, от разбиране, от приемане, абсолютно съвсем човешки и нормални неща. Задачата ви е да промените нагласите на хората, много е тежко. Имате ли усещането обаче, че се справяте? Да, определено имаме усещането. Още когато се роди Микаела, тя беше много мъничка. Решихме да предприемем тази стъпка и да започнем да създаваме видеа, които да споделяме в интернет. Знам, че ваша е била идеята. Да, точно и че така. Малко по-късно всъщност Силвена се е съгласила. Предполагам, защото все пак разкрива много, много лични моменти. Но си заслужава. Определено си заслужава. Със сигурност си заслужава. Изключително сме благодарни на абсолютно всички хора, които ни следят. Те са над 180 хиляди вече. Гледаемостта на видеоклиповете ни е над 35 милиона във всички социални мрежи, което означава, че хората наистина имат нужда от това да им показваме по един така много различен начин, защото много хора си мислят, че различните състояния на децата ни прави нещастни или че живеем в драма, което изобщо не е така. Каква е ролята на усмивката във вашите малки истории? Огромна. Огромна, защото ние точно това искаме да покажем. Има си ги трудностите, абсолютно ежедневие за нас, но усмивките, те ни правят ни живота по-хубав, по-цветен, а ние искаме нашите деца да живеят по този начин. Усмихнати, пълноценни, изпълнени с много любов, много подкрепа и се стремим към това ежедневно. В крайна сметка и от нас зависи до някъде по какъв начин ще изживеем живота си. Дали ще бъдем усмихнати или напротив, ще се
затворим да, в себе си, ще преживяваме драмата, така да се каже. Но виждаме, че Микайла се справя с много усилия, разбира се, благодарение на специалисти, на мама. И като цяло се съсредоточаваме над позитивните неща. Нека да благодарим и на баткото. Абсолютно. Крис, който всъщност участва в клиповете и се личи колко много и помага и той. Видяхме как Микайла пее, свири на пиано, разпознава безпогрешно животните. Ето какво още се случва, когато не си кажеш, то не може. Ме. Ме. Му. Ми. Мо. М. Браво. Ма. Браво. Започваме с буква С. С. Се. Сол. Я кажи, мамо, трудно ли ти е да учиш трички? Не. Не? Мама помага. Помагам, Чичко. Да. Първите думи, с които ще започнем, това са животни, които тя познава. Право. Право. Жаба. Папагал. Право. Корали. Добре. Кон. Право. Ето една дълга дума сега. Морска звезда. Това е специален поздрав от Микайла за всички вас по случай 24 май, Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост. Пред празнична радост в гърдите на пира, в сърцето ми детско едва се побира. Венци сме увили с базур пероника, с лулици бели и горска и клика. Че утре празник голям седроден на двамата братя Кирил и Методи. О, азбука наша преславна навеки, води ни посветли и мирни потеки. Браво! Браво, това не беше и лесно, освен всичко друго. Защо да беше Мария, лесно? Мислиш ли, че такива примери носят надежда на родители, които са в същата ситуация? На родители, които лекарите си им казали, няма смисъл, оставете го. Разбира се, че носят надежда. Това е най-голямото добро, което сте направили, освен за детето си и за другите хора. И аз това си мислех, когато говорихте, дали от тези коментари, които сте имали негативни коментари. Има ли и такива хора? Не, като цяло хората някакси виждат какво правим и виждаме само добро отношение на среща. Моменти на отчаяние, такива дето, нали, ох, не мога повече, не, няма да се получи. Да. Разбира се, че има моменти на отчаяние, но всъщност те са наистина много кратки, минават много бързо, защото знаем, че не би трябвало да имаме граници за децата си, да вярваме в тях, в това, което могат да постигнат, защото Микайла ни е показала, че може изключително много неща. Тя дори надхвърля и нашите очаквания и за това ние знаем, че всъщност отчаянието би ни върнало назад, а амбицията, смелостта да продължиш напред, всъщност дава надежда и дава този успех, който постигаме. Само искам да кажа, браво, че според мен всички родители имат моменти на отчаяние, свързани с техните деца. Факт. Така че това не е нещо странно. Дори това стихотворение, което виждате като крайен резултат, да, то е свързан с невероятни усилия от наша страна, от нейна страна и говорим за едни много малки крачки, много малки стъпки, за да се случи вече това, но което... Но колко е важно усилието. Да. На вас, да, лекарите, доколкото знам, също са ви казали, не дейте, оставете настрани, няма шанс, това дете първо няма да живее повече от 3 години. Между другото, искам да говорим по този въпрос, това не е вярно. Трябва да го кажем на родителите. Да. И на всички да го кажем. Това не е вярно. Те не живеят само до 3 години. Изплашали са ви колкото са могли. С две думи са се постарали доста. Казали са ви, че няма смисъл. Но вие въпреки това сте решили, че има. И не само. Мария, те са променили съдържанието на учебниците.
Разкажете ни, моля, за това. Една много хубава, увенчана с успех инициатива на Фундация Живот със синдром на Даун. Отнени повече от година и половина, за да убедим Министерство на образованието, на различните издателства, професори, доктори, че синдромът на Даун е генетична аномалия и всички трябва да я възприемат по този начин. Защото това е състояние, с което някои хора се раждат и живеят. Колко дълго, никой не може да каже. Няма ограничение на възрастта, защото дори има и хора с синдром на Даун на 50 на 60 години, които чието семейства се свързват с нас и това много ни радва. И всъщност в днешно време децата в 10-ти клас учат актуална информация благодарение на точно тази наша инициатива. И знаят, че синдромът на Даун е състояние, но благодарение на много-много грижи, много усилия, ранната детска интервенция, наистина могат да се получат резултати, но ние имаме нужда от помощта на обществото, от помощта на държавата, за да може да влагаме все повече в децата и да могат да израснат на наистина живейки щастливо, качествено, достойно и да имат шанса такъв, какъвто имаме всички. Вие трябва да имате и право, не просто да имате необходимост от помощ, вие трябва да имате право да получите тази помощ. Те правят чудеса, според мен. Представяш ли си дори да прочете едно дете в учебника, че децата с синдром на Даун живеят до 3 години? Ами, ако ти имаш такова дете в семейството, да. Например. Да. И точно това, което вие сте направили, то е прекрасно, е, че вие показвате как, да, случва се такъв проблем, но не оставаш в него много клетия, аз, огуркото дете, така, да. А просто прави следващата крачка и следващата и следващата и нещата в крайна сметка се случват. Ние оставаме винаги в едно такова трагично балканско страдание, в което много обичаме да се чувстваме, но нищо да не правим. Ами, заради това и когато създадахме нашите видеа, първоначално много хора, виждайки, че каналите ни се казват Живот със синдром на Даун, си казват, не искам да се натваря да си пусна това видео. А то е точно обратното. Усмихнато, забавно и добре, много хора... Добре, че са децата да ни кажат. Точно така. Да. Наистина през децата стигнахте, което означава, че сте в най-вярната посока. Те са чисти души, те са отворени. Тъй като заговорихме за учебниците, много е важно също да отбележим, че точно в учебниците е преместена информацията и за 21 март, който е Международния ден на хората с синдром на Даун. Предстои след два дни и призоваваме абсолютно всички вас, както и зрителите, на този ден да обуят шарени чорапи. Това всъщност е символ на хората с синдром на Даун, за да може да бъдем съпричастни всички. Обуйте от нашите шарени чорапи на Фундация Живот с синдром на Даун, защото те са с кауза, те са много цветни и това е всъщност подарък и от нас за вас. Заповядайте. Как можем да си купим такива чорапи? Да, заповядайте в нашия сайт lifewithdownsyndrome.com, където има артикули с кауза, там са нашите шарени чорапи. Нека да го сложим и на нашата Facebook страница, за да могат зрителите ни по-лесно да стигнат до вас, ако случайно не можаха да запомнят. Ще го направим. Много се радвам. Има и книжки. Да, това е също артикул с кауза. Изключително горди сме, че освен видеята, освен в учебниците по биология и чрез нашите книжки Приключенията на Крис и Микайла, Слънце в семейството и Искам при баба, запознаваме и най-малките. Очаровани са и децата и родителите, защото по един много-много достъпен, много лесен начин през погледа на Крис разказваме за синдрома на Даун. Благодаря ви, че дойдохте чак от Варна още веднъж. Благодаря ви, че правите тази красота, която правите и движите, бутате света и мисленето ни в правилна посока. И ние благодарим много. Като финал на разговора ни с родителите на чудесната Микаела, вижте още едно парченце от живота й. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Micaelka! Happy birthday to you! Честит рожден ден, Микаелка! Честит рожден ден, Микаелче! Да си жива и здрава, татенце! Много щастлива! Все така прекрасна. А това без патруля. Това е пес патрул. За кой? За мен. За теб. Любимите ти пес патрул. А това е Скай. Ники, честит рожден ден. Да си жива и здрава. Много щастлива. Все така усмихната.
и да слушаш бачи. И да прави много бени. Да, честит рожден ден. Да си ми много-много здрава, любов моя. Много-много щастлива. И всичко, което искаш да постигаш, мамо, всичко. Кой има рожден ден? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Представям ви Йорданка Райнова, която също опровергава невярната информация в учебниците, тъй като отдавна е минала своята 3-годишнина. Много е амбициозна и се е реализирала успешно. Благодаря ти, че си наш гост днес. Винаги сама си поставяш целите, винаги сама се хвърляш в задачите. Всъщност единственото, доколкото аз знам, за което съжаляваш, е, че нямаш диплома за средно образование от обикновено училище. Да, разбира се, че съм завършила първо помощно училище до 8-ми клас. Вярно е, че съжалявам, че не съм могла, нали, да имам завършено средно образование. Така е. Така е, но продължаваш да се реализираш успешно, въпреки всичко. С какво се занимаваш сега? Ами, сега работя в хотелска верига, където аз съм много прекалено много благодарна на моите колеги и това, че тя ги сега представлявам, защото 2018 година на всички от служителите на 13 души от хотелската верига и аз сред тях ми присъдиха тази награда. Коя награда? Гостоприемство, топлина и светлина. Браво. Чудесно, браво! Добре, кой най-много те подкрепяше според теб по пътя ти до тук? Ами, моята сестра и моето семейство. Винаги си ги усещала до себе си, така ли? Да, така, откакто моята майка ме родила, така е. Колко е важно това, Мария, искам да го подчертаем, защото всички примери, които видяхме на щастливи деца, са родителите им са за тях. Да, точно така. Дани, браво, ти си постигнала толкова много и майка ти е помагала и сестра ти и това е една обща ваша борба и общ ваш успех. Така е, истина. На тях аз трябва да им благодаря за това, че до тук съм изкарала всичките си битки до сега, но съм благодарна на други хора, които винаги са ме подкрепили. Това са роднините ми и приятелите и колегите ми също така. Моля те, кажи ни за другата награда, която си печелила. Спортна награда? А, да, това беше по линия на Special Olympics България. Когато 95-та година тръгнах да пътувам за Америка. И да. Бяхме настанени в колежа Нью Хейвън. Така, и каква награда спечелихте? Ами, тогава ме взех бронзов медал за бягане 50 метра. След това в старата столица на Полша, Краков, взимам сребърен медал. Браво. Страхотно. Колко много неща в жизнения път до сега, успешно в различни посоки. Да. И на себе си трябва да благодариш. Ти толкова много си постигнала. Не да? Само това. Преди да тръгна на работа в хотелската верига, преди това съм работила в дневен център Покров Богородичен по покана на господин Милен Замфиров. Тогава се докоснах не само до прекрасните деца, но и се запознах и с много колеги там. И съм помагала и на възпитателите, на педагозите, и на психолозите, и логопедите също така. Да, това, което знаем всъщност за Йорданка Мария, че тя е много сърцат човек. Благодаря ти, че беше наш гост днес. Благодаря ти. Последната малка история, която ще видим, е на Русица Караджова. Момиче, което живее на едно от най-шумните места в столицата, но дните й са обвити в пълна тишина.
Аз съм родена глуха. Моето семейство също са глухи. Аз съм израснала в Хасково. Учила съм в училище за чуващи. Завърших там, а след това се преместих тук, в София. Първоначално ми беше много трудно в комуникацията и общуването с моите ученици, защото всъщност те не знаят как да общуват с мен. Защото липсва информация. Липсва информация какво означава глух човек. И да, аз успях да се справя малко по малко, трудничко, но пак бяха тежки години от тогава до сега. Накрая чак в 9-ти клас всъщност се преместих в друго училище и там срещнах едно момиче, моя съученичка, Лилия, нейната мимика е това. И всъщност до сега ние поддържаме страхотна връзка, тя страшно много ми помагаше. И аз съм много щастлива, че имах късмет да срещна нея. Моята страст, моето хоби всъщност е да танцувам. В районната организация на Съюз на глухите към Хасково, там има клуб за глухи хора, там срещнах Добромира Тодорова и тя започна да ми преподава танци. Художествени танци, разбира се, това е изкуство, което е на самодейно ниво. Оттам продължих, тогава, може би на 13-14 години, тогава реших да се запиша в едно телевизионно предаване, състезание за танци. И, разбира се, успях да се класирам. Почти на полуфинал останах, на второ място. Като глух човек, усещам само вибрациите. Без слух, разбира се, няма как да хвана друго. Чуващите усещат звуци, но по-малко усещат вибрациите. При мен е обратното. Аз искам да покажа на всички чуващи хора, на обществото, че глухите хора могат да бъдат абсолютно равни, както и чуващите хора, само дето им липсва слуха. По същия начин съм участвала в най-различни проекти в Нов български университет. Там с преподавател Снежина Петрова и ръководител направихме страхотен проект за пълен достъп на глухи хора към театралното изкуство. Аз и Митко Якимов, ние сме двамата единствени глухи колеги актьори, плюс чуващи актьори, успяхме интегрирано да направим постановката и беше страхотно преживяване. Постановката се казва «Двама бедни румънци, говорещи полски». Беше страхотна комедия, много хубаво и беше страхотно преживяване за всички нас. Аз, като председател на младежката организация, се боря и за закона за български жестов език, който вече беше узаконен и успяхме. Успяхме 21 януари тази година, емблематична дата и това беше голямо щастие за нас. Няма да забравя историята на борба и ние всички много се радваме и продължаваме всъщност да работим заедно с други неправителствени организации. Малките деца е много хубаво да познават жестовият български език, за да може да работят по-активно. Мозъкът е много по-активен. Също така много по-лесно ще комуникират с глухи деца, за да може в бъдеще да има пълноценна интеграция и по-лесна комуникация. И това беше още едно вдъхновено момиче, което знае какво да прави с живота си. Има своите цели. Едно прекрасно момиче. Аз се разчувствах, защото много ми напомни на моята дъщеря. Тя също е родена без слух, но е с кохлярен имплант. Никак не обича да говоря за това, затова аз спирам. Но също съм много щастлива, че ето тези млади хора, благодарение на тях, наистина жестомимичния език вече е легален език. Един от официалните езици в България. Много хора още не знаят, че няма един жестомимичен език, а във всяка една различна държава той е различен език. Така ли? Да, хората и трябва да се прави превод. Този език, да. И трябва да се прави превод. Не може превод. Ли да се уеднакви? Разумно ли би било? Би било разумно, да, но за сега това е факта. Много би било хубаво, ако наистина в училище, може би факултативно, децата да изучават жестомимичния език. Това е и би им помогнало на самите тях наистина да се развиват. Виждаме колко е жива тази прекрасна девойка. Виждаме какви изражения има, как и се играе, как с всичко, което тя има, с всички останали сетива компенсира тази много малка липса. Е, стана ли това, което обещах в началото? Разказахме ли само хубави, позитивни истории? Дадохме добри примери с усмивка. Точно така, с усмивка на другите като нас. Благодаря ти много, че беше наш коментатор днес. И аз благодаря много. За мен беше богатство. С тези думи днешното предаване завършва. Ще бъдем отново заедно следващия петък след обед.
хубав ден!